нещо наистина интересно и готино. Виж, имам 4 парченца хартия от вестник. Знаеш ли какво е оригами? Това е едно японско изкуство, в което сгъват хартията по интересен начин, така че да се създаде интересна форма. Например, корабче, животинче, разни такива неща сгъват хартията. Да. И сега ще ти покажа моята версия. 4 парченца ги сгъвам на две, ето така. За сега не изглежда много впечатляващо, нали? Но ако използвам въображението си и малко магия, може да ги превърнем в нещо наистина интересно и готино. Мисля, че така е по-добре, нали? По-добре, да. Определено. Иво, здрасти. Фокусите как се правят, докато гледаш човека в едната ръка, той с другата ръка ти прави фокуса. По същия начин ни ограбва.